голий. Добре, айде да се чуваме, бабко. Тук е много тъмно. Да, знаем. То съседки ли е така тъмно е? Мечо, айде се да се бориме. Айде, аз ще съм бой. Айде. Ей, бягай, изчезвайте. Хубаво, улетящо нещо. Улетя напълно. Можете да повярвате, летя. Как? Ой, пайка е там. Бягайте, дай на това нещо летящо нещо, айде. Пайка, айде, Фанина, айде, чао. Стъпваме. Айде, излитаме. То много студено. Айде да чуем и там. Бабко има, къде отидехме? Не знам къде сме. Вижте. Че такова просто не съм говорил. Те фанаха те идиоти. Идиоти. Да. Оставете ме. Веднага. Вижте, летим. Оставете на тапанари мръси веднага. Бе! И едно нещо, бабко, имам нож. Вас, идиоти, летим. Айде да Идиот мърсеници. Не можем да летим. Баси излиза. Бързо. Ти коми ще се туди? Знам, бабушка, какво да правим, да скачим. Те пък излетнаха, те тъпанари. Ти ще си пиратката днеска.